Здравейте! На 19 декември от студиото на БНТ в Русе започва поредното издание на предаването «Линия култура». Днес в него акцент ще бъдат театралните новини като контрапункт на поведението на държавата към сценичните изкуства у нас. Въпреки гласуваните допълнителни 68 милиона лева в бюджета за до година в сектор култура, все още сме далеч от обещание 1% от брутния вътрешен продукт да бъде за това, което ни определя като нация. И докато политиците продължават да обещават, то хората на изкуствата работят. Убедете се сами. Зрелищна и провокативна постановка на Тартюф в Плевенския театър. Времево отклонение, премиера в Драматичния театър в Търговище. Международно признание за спектакъл «Изчезващи» на русенските театрали на форум в Египет. Димитър Кабаков, директор на Драматично-куклен театър Иван Радоев за функционирането на културните институти. Магична нощ преди Коледа, режисьорски дебют на Димитър Пишев на русенска сцена. Ансамбъл Йохан Штраус от Виена отново гостува в Русе. За първи път в новата история на драматично-кукления театър в Плевен Иван Радоев се поставя емблематичната пиеса на Жан-Батист Молиер «Тартюф». Спектакълът ще се играе утре вечер от 19 часа на голямата сцена на театъра. Зад мащабния проект стои доказалият се през годините тандем на режисьора Крис Шарков и сценографа Никола Туруманов Фичо, подкрепени от авторската музика на композитора Асен Аврамов, мултимедията на Петко Танчев и превода и сценичен вариант на Димитър Кабаков. На практика аз седнах и написах наново пиесата. Претворих я в, както преведох и претворих, ползвайки, разбира се, и всички 7 на брой превода от Алеко Константинов насам, които има в България, и пресъздадохме текста в така нареченият свободен бял стих ала Шекспир. Езикът върви в ритъм. Тук нямаме рима, тук имаме ритъм на езика. Все пак не е обикновената проза на 21 век, а макар че езикът е определено езикът на 21 век, от една страна, от друга страна, в текста на Молиер има доста обстоятелства, така че текстът е доста съкратен, не като смисъл и линия, а монолозите на отделните герои, там където са предадени с една страница стих, при нас са предадени с половина или с една трета страница. Това е една комбинация от три персонажа, три истории, три линии, които се преплитат в този наш Тартюф. Притчата за Йона, Тартюф на Молиер и Теорема на Пазолини. Тартюф на Крис Шарков е една неочаквана, зрелищна и провокативна режисьорска версия на пиесата. Ние тук използваме една сюжетна матрица, която Пьер Паоло Пазолини в неговия шедьовър Теорема, който е и роман, и филм, развива. И това е матрицата на един чужд човек, странник, който навлиза в едно буржуазно семейство и с неговото присъствие го променя из основи. И всъщност това е един от сюжетите на жертвоприношението. Другият цитат, освен Теорема, е от Стария Завет. Там е притчата за Йона, който, отказвайки да проповядва, всъщност е бил изпратен в корема на кит и там живее 3 дни и 3 нощи. Изплют от кита, той се връща да изпълни Божията мисия. Нали, това е накратко притчата в Стария Завет за Йона, с която започва спектакъла, така че цитатът с китът идва предимно оттам. Тартюф е нашето огледало и, оглеждайки се, какво виждаме ние днес? Живеем в един свят, в който липсва Бог, липсва вярата. И може би това е една провокация към самото семейство, което, разбираме, знаем от стар драматургичен принцип, това е микромодел на обществото. Така че в това се оглеждаме, в себе си, в липсите, в бесовете ни. Така че да, Тартюф е по-скоро отражение, а не такъв самостоен характер, който има някакви корисни цели. И краткото изцеляване, то
дължаща се на твоето присъствие. Дали не осъзнава тази своя болест? Наричана най-мрачната комедия за над три века художествен живот, Тартюф винаги е била обект на стотици интерпретации. От комедия на нравите през политическата сатира и разтърсващата семейна драма, всяка епоха поставя своите големи въпроси върху нея. Тартюф в режисьорския прочит на Крис Шарков се вглежда не в измамника, а в хората, които са измамени. Той ли ги променя или те него? А сега какво ще стане? Той е една промяна, той е безплътен в самото начало, дори по-скоро е нещо като измислица и малко по малко те самите го създават. В нашия случай е обърната перспективата на персонажа. Той всъщност е чистия и святия, а това семейство развръщава. Но той е тук, за да ги промени. След премиерата тази вечер, спектакълът Тартюф на Плевенския театър ще се играе отново на 20 декември. Времево отклонение, новото заглавие в репертуара на Търговищкия драматичен театър. Постановката е първата сценична реализация на награждаваната пиеса «Времева болест» от съвременния драматург Иван Димитров. Спектакълът е част от творчески сезон 2023-2024 за тема «Земята» и продължава стратегията на ръководството на драматичен театър Търговище да включва в репертуара си нови и непоставени до този момент в България пиеси на чуждестранни български автори. Следващото представление на «Времево отклонение» ще бъде на 18 януари. Откъде се взехте? Пиесата е избрана специално за сезона на Търговищкия драматичен театър, който е сезон на Земята. И в случая това заглавие така много точно обръща внимание на грижата, която трябва да положим за Земята. И точно това е основната и тема. Мога да разкрия това, че хора от бъдещето идват да потърсят сметка на миналото за начина, по който е живяло. Това е най-грубо казано ситуацията, в която попадат героите. Христо е, аз би го определил като огледало на съвременния млад човек, мързелив човек, който поставя тъпченето с храна и слушането на силна техно музика на пиедестал. Нали, това са негови ценности, все едно. Та интересното беше точно това, как тези двама души, които идват от бъдещето, да му търсят сметка за престъпленията, които той в случая всъщност цялото човечество извършило. Точно това беше любопитното, как този човек се променя, какъв е вътрешният негов процес на промяна. Ние сме пратеници, които се опитваме по някакъв начин да променим това, което се е случило. Цялото това поколение, на което е консуматорско, което не мисли за следващото поколение, което разхищава водата, разхищава абсолютно всичко. И всъщност ние сме едни пратеници, които искаме да кажем на това поколение, да се замисля, че всъщност след това спрямо вашето действие се определя бъдещето на другите поколения. Аз съм доброто ченге, въпреки че все пак има, нали, от двамата някак си се усеща лека агресия, при мен е по-скоро словесна, нали, физическата оставям на моя колега Рафаил, което за мен също беше много интересно. Провокация определено за мен като актьор, защото пак това е много далеч от моята природа. По принцип аз не нося като човек такава агресия. Сега беше много любопитно да изследвам тази по-деликатен, интелигентен, идеологистичен начин да прехвърля това върху Христо, уроците, които той трябва да научи. Автор е определил пиесата като черна комедия. И според мен много, много умел подход, за да въздействаме на зрителите не само с нравоучителност, а и с чисто игрови театър, който пак, въпреки всичко, да ни доведе до нужните изводи, които да си направим. Много често се казва, че ние трябва да се замислим. Не, в случая даже вече нямаме време да се замислим. Ние просто много бързо, много динамично трябва да се променим, ако искаме да има надежда. И затова една от героините в пиесата, която присъства само като мултимедия и като снимка, се нарича Надежда. В този смисъл решение има. Ето сега, в този момент, трябва да ни уври главата и да почнем да живеем съзнателно нещо, което ние много упорито не правим. Еко! Така? Препеляваш. Оу! Oh.
месец декември се оказа успешен за Русенския драматичен театър. Спектакълът «Изчезващи» се представи отлично на Международния младежки театрален фестивал в Египет и спечели 4 награди – най-добър драматургичен текст, най-добър режисьор, най-добър актьор и специалната награда на журито. Това е един много огромен, наистина световен фестивал. Имаше участници от 4 континента с конкурсен характер. Т.е. раздават се награди в основните категории. Две са хубавите новини всъщност, освен наградите и номинациите, е, че в номинациите бяхме също номинирани за най-добро представление, но спечели представлението от Южна Корея, което беше изключително силно и добро. Което това си говорихме и с колегите, че така един огромен комплимент, че нашето представление беше в една категория и си раздели на практика наградите с едно наистина много силно представление. Също другия комплимент към нас беше, че от трите номинации за най-добър актьор, две бяха за нашия театър. Ивана Керанова, която спечели наградата, и Дона Вълова. И другия комплимент огромен беше също към актьорите. Журито учреди специална награда, която е извън категориите, просто специалната награда на журито за актьорско постижение за Венцислав Петков. Той ще разкаже след малко повече за това. И това всъщност беше наистина едно неочаквано за нас много силно участие, от което разбира се се отвориха и нови възможности за бъдещи фестивали. И се надявам сега това да вдигне и за нов живот представлението и в България. Благодарна съм изключително много. Не очаквах тази награда да бъда номинирана, камо ли пък да дойде и при мен, тъй като, както и Боян спомена, представленията бяха впечатляващи, актьорската игра също. Радостна съм, че именно това представление, което е направено наистина с много любов и с цел и кауза зад него и смисъл. Точно с това представление, първо, че заминахме, второ, че и тази награда беше дадена на мен, защото аз не я приемам и толкова като лична, ами по-скоро за целия екип, тъй като през целия процес и след това по фестивалите ние сме едно ядро, което не може да се раздели на съставните му части и затова по-скоро го приемам като комплимент за всички нас и за театъра. Най-хубавото всъщност на наградите е, че в повечето случаи те идват неочаквани и затова сигурно са така едно хубаво преживяване за нас актьорите. По принцип актьора обича да бъде оценен и това е нормално завършека на един работен процес. Така че наистина наградата в Египет за моите колеги и за мен беше нещо много интересно и хубаво. Аз се надявам сега наистина и на по-голям интерес и от русенската публика, тъй като няма да крия, че това представление има малко по-така тежка и трудна съдба, защото е малко по-драматично. И хората напоследък така бягат от това. В декември нарочно не бяхме го сложили, защото така по-коледен месец, но от януари живот и здраве ще го играем отново. Заповядайте да го видите и да си изградите сами мнение. Няма значение какво говорят другите и разказват. Трябва всеки човек сам да се създава мнение за изкуството, когато става про за изкуство. Ще има ли промяна в начина на финансиране на сценичните изкуства след националния протест в столицата? Как се постига баланс между комерциални и некомерциални представления? И кои спектакли да очаква до края на сезона плевенската публика? По тези теми разговаряхме с Димитър Кабаков, директор на драматично-кукления театър Иван Радоев. Вижте интервюто, което той даде за предаването «Линия култура». Съжалявам за скептицизма. Не вярвам, че този протест ще бъде чут в истинският му смисъл. Гледна точка на това, че да, няколко увеличение на бюджета и някакви пари ще бъдат дадени. Само, че проблемите в културата, съжалявам за това, което ще кажа, но когато министърът на финансите каже, че
за какво са им на музеите складове, а в тези складове се съхранява нематериалното и материалното културно наследство на България, мисля, че нямаме диалог. Когато единственото важно нещо за сценичните изкуства са приходите от билети, нямаме диалог. Когато не се осъзнава, че образованието и културата, знаете ли, има един много простичък израз. Ако искаш внуците ти да берат плодовете на някое дърво, трябва ти да го посадиш. Не откриваме топлата вода. Ако сега не се грижим за културата си и за образованието си, аз го казвам много често, ще го кажа и сега. За мен е световната тенденция към неглижирането, да не кажа и унищожаването на тези сектори, защото те карат хората да мислят. Това е също много стара тема. Как да вкараш публиката на спектакли, които те карат да мислиш, които не те карат да се забавляваш, а те карат да се преживяваш, дори да пуснеш по някоя сълза. И когато животът навънка вече 34 години те мачка и те унищожава, и повечето от хората искат в театъра да се разведрят. Но в крайна сметка съществуването на държавни културни институти има тази задача. Макар и малко публика, макар и с борба за всеки зрител, да държи на тази драматургия. Аз казах, ние имаме спектакли, с които обикаляме страната и с които пълним бюджет. Комедии всички искат да гледат. Всички искат да гледат популярните лица от екрана, от реалити шоута и от всякакъв род такива бързи формати. Но и друг път съм го казал, аз идвам от частния сектор. Бил съм частен продуцент. Като такъв не можеш да поставиш нито Шекспир, нито Чехов, нито Бекет. Трябва да имаш такава институция зад гърба си. И ролята на тези институции е да правят такава драматургия. Ако те не го правят, само след 20 или 30 години, те и сега, голяма част от хората не са и чували тези имена, но тогава никой няма да ги е чувал. Иначе Плевенският театър се справя с ситуацията. Имаме прекрасна сграда, която е топла през зимата, което е лукс за по-голямата част от провинциалните български театри. Как успявате? Кой помага? Методиката ни дава възможност да играеме комедии, да пътуваме в цялата страна и да си пълним бюджета. Плевенската община до този момент даваше една определена сума. Тя е била 190 хиляди, миналата година беше 146 хиляди, пак поради късни приемания на бюджета и така нататък. Към тази година, пак поради късното приемане на бюджета, договорът между Министерството и Общината все още не е подписан. Слава Богу, успяваме по някакъв начин последната година и половина да сформираме технически екипи. Заплатите в Плевенския театър са определено по-високи от повечето театри в провинцията и имаме възможност най-малкото по този параграф да привличаме хора.